Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Вили Каменова и днес заедно ще снимаме как изработвам моя Vision Board или новите цели за 2024 година. Преподавам латино танци от около 8 години. Това ми е основната дейност. Всъщност някъде тук зад мен може да видите старият ми Vision Board. След малко ще ви го покажа по-отблизо и ще го разкачим заедно и ще поставим новите цели. Аз вече съм си подготвила част от нещата за Vision Board. Всъщност приготвила съм си снимките, които ще сложа. Голяма част от тях са от Pinterest, съм ги извадила. Принтирани са на хартия и са ето тук зад мен. И сега заедно ще почнем да ги правим и да творим. Така че, хайде да започваме. Преминаваме към изрязването. Ето и как изглеждат самите картинки. Аз лично предпочитам цветните такива. Намерила съм си, както казах вече от Pinterest, различни картинки. Не съм търсила кой знае колко време. Общо взето, първата, която най-се доближава до това, което имам като визия, нея съм си я харесала по някой път. Не намирам точно конкретната, но идеята е да знаете точно за вас какво представлява самата картинка, като цел и да може да си я виждате всеки ден съответно. Всъщност тук са и на Ивайло целите, които съм подготвила. Ще изрежа направо и неговите. Относно Vision Board, всъщност аз съм избрала този вариант, да ми седи всъщност някъде на стената. В случая седи точно над леглото ни, за да може да си го виждам всеки ден. Даже съм го и доукрасила, след малко ще ви покажа как, за да е по-автентичен. Има различни начини, с които да си направите вие Vision Board. Може да е на лаптоп, може да е на телефон. Реално първите, които аз изработвах, бяха върху един голям картон, малко като прехиците от училище, но нямах тогава поставка, така да го кажа, за Vision Board и реално това ми представляваше моя Vision Board, един картон, върху който всъщност пак така по същия начин си изрязвах снимчиците и просто си ги залепях отгоре. И така, започваме изрязването, след което ще ги накачим. Сега всъщност преминаваме към същинската част. Няма да ви разказвам всяка една от снимките какво символизира и какви са били целите. Това всъщност е старият Vision Board. Сега колко е правилно не знам, но аз мятам част от снимките да ги оставя за следващата година. Някои хора знам, че си махат целия Vision Board и го правят наново с изцяло нови снимки, но аз смятам да оставя част от тях, защото имам няколко цели, които съответно продължават да са валидни в следващата година и не съм ги постигнала.
някои тази страна, тук са повечето на Ивайло, отляво по-голямата част са моите, а в средата имаме някои, които са общи реално. Няма да ви разказвам абсолютно всичко от неговите. Това тук е свързано с развитие в залата. Това тук е свързано с коса. Това е моя цел съответно, да изглежда много дълга. Това гущерче вече си го имаме като домашен любимец. Тук това беше свързано да ми напомня да тренирам усилено като цяло и да се боря до дупка за състезанията. Нещо, което смятам за себе си, че съм постигнала. Все пак участвала в 2 състезания и на двете станах първи. Разбира се, не е кой знае какво и тепърва има какво да се работи. Говоря в подкаста за него. Това тук ми напомня, беше всъщност идеята да почна да снимам подкаст, нещо, което също е осъществено. Това са 2 идолки, на които страшно много харесвам като танцори и искат да направя един малко по-професионален клип. Затова си ги сложих тук като напомня, но така и не стигнах до него. Това беше с цел да изкарам различни видове сертификати тази година. Всъщност успях да изкарам един сертификат международен. Ако го намеря, ще го покажа. Той е файл, всъщност още не съм си го разпечатал. Беше онлайн курс. Сравнително бързо го изкарах. Беше много интересно. Международно признат. На английски беше целият курс. Това тук е свързано с танците. Също мои идоли, но няма да влизам в подробности. Тази снимка я оставям. Просто оставям за следващия до година. Това беше с цел да правя повече развитие в Instagram страницата на клуба и да качвам повече рилсове, публикации, основно рилсове. И това тук е свързано с забавления или развлечения по-скоро, като много исках да дрифтя, да ходя на дрифт, но така и не стигнах до там. Също така исках да карам АТВ, също си го бях поставила като цел, но и до там не стигнах. И така, има и някои други. Да сменяме го с новите и ще ви го покажа. Готови сме вече с Vision Board, както може да видите тук до мен. Реално стана много бързо и лесно. С тази цел всъщност съм го измислила да е по този начин, да има рамка, за която са закрепени щипки, на които да се закачат снимките, всъщност които са новите цели. И така бързо мога да сменям старите с новите. И не ми отнема никакво време. Рамката и лампичките съм си ги взела от Jumbo. Исках всъщност нещо, което гледах, когато си сменях старите цели с новите и нещо, което ми направи впечатление още преди да снимам подкаста, за който говорим за изминалата година. Всъщност равносметката е, че горе-долу около 50% от нещата, които съм си поставила за цел, стават. Тоест нямало нищо лошо в това да си поставяте малко повече цели и малко повече мечти, защото поне половината от тях ще се случат, ако не всички. Но също така не е хубаво и да прекалявате, защото все пак си разпилявате енергията и фокуса по този начин. Това установих аз от по-миналата и от изминалата година. И затова тази година съм се опитала да ги сведа до минимум новите цели и да са някакси по-акцентирани и да са най-важните неща, а не просто неща, които искам да свърша. И така, това беше за днес. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се за канала, харесайте и до скоро!